събота е и знаете за какво е време. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Мале, от колко време не съм качвал, бая. Ще видя тези дни да измисля нещо. И тъй като пустаха реквести, може направо да ми изпращате, ако имате идеи какви TikTok-чета да правя. Също така, ако желаете още епизоди на TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също, ако не сте видяли в TikTok-чето, имаме и промокод в Ardes, ако ви трябват 3% отстъпка, промокодчето е HEX. А сега да видим какво ще открием днес. Какво става тука? Мишка, която е бежична. И какво? Добре. Това ми хареса. Знаеш ли кой е най-големия враг на разстройството? Не се сещам. Не. И той не знае. Кашлиците. Ю. Знаеш ли кой е най-големия враг? Ю. Мама, знаеш какво бати говори глупости? Какви глупости? Казва думата секс. Секс? И? Да. Ей, са! Означава секс. А! Ами, това е когато птичките и пчеличките... Нещо не може да обясни. Бати каза, че са ябът. Какво каза бати, че са ябът? Кажи на батко ти веднага да дойде. Ибаш! Няма да учиш детето да глупости! Мама, знаеш... Все едно нямаше да се научи. Той или някой друг. 4 секунди ще успеете ли да задържите обръч? А, дега. 4 секунди обръч за 20 кинта, нали? На кръст. 4 и се печелите точно с води 20 лева. А, дега. Давай. 2, 3, 4... Разкърти го. Easy money, easy life. Дани, още малко играем и приключваме. Чули? Ама защо? Щото майка ти ще дойде за това. Абе, тате, да не те е страх от мама. Абе, какво да ме е страх? Изпрал съм, изчистил съм навсякъде, чиниите съм измил, сготвил съм. От какво ме е страх? Нали? Няма от какво. Точно! Ево! Не носи чех, иначе щях да я взема и аз сега. Acting out the conjuring to see if I can scare my husband. Това ще бъде някакъв пранк. Усети се, че е жена му. Ами ако е обладана от демон, какво правиш? Въпреки всичко обаче го е страх. Абе, като съм гледал какви истински случаи е имало с демони, склонен съм да вярвам в такива неща. Айде са, тя... Попрекалила е, нали? Смисъл, личи си, че е косплей. Но да, ако се разродите в интернет, малко повече ще разберете за случаи, в които е имало обладани хора. Правил ли си секс за пари? Да. Той да, тя не. Няма да дам достатъчно стойност, иначе бих... На 60, когато съм отекчена от всичко друго, бих се направила OnlyFans, абонирайте се сега. Имаш ли фетиши? Нали? От сега го рекламирам. Не са кой знае колко скандални. Ами имам, да. В рамките на нормалното са. То всички така казват. Колко често гледаш порно? Случва се. Не е достатъчно. Секс работниците втора ръка хора ли са? Не. Категорично не. Ако беше порно актьор или актриса, какъв би бил псевдонимът? Е, да, би било интересно. Дъмбо. Доня Хуанита. Моля! Правил ли си секс за пари? А, не. Дъмбо звучи по-яко. Пов, когато кучето ти на село не те е виждало. Какъв е тоя Спайдермен, бе? А, не, брат! Леле. Чак от покрива слиза. Ако видя кучето ми на покрив, ще падна да се смея. Даже не знам какво да подаря на мъжа ме, при положение, че има мен. Валериан! Един тон Валериан, моля! Ето, каза ти го! Спирам колата. Я, Снарбатов! И, опа, някаква история. Отварям си вратата, излизам си газарски, нали, влизам си в някакви дрехи. А жената излиза от другата страна. Обаче аз излизам, затварям вратата зад мене, обръщам така и гледам човек на покрива ми. На колата. На покрива? На покрива.
Как така, бе? Е така, е така седи, е така и всеки и нещо така. Той си катери нещо. Той нещо се държи и се изправя, така. Моля! И аз го гледам. И той те гледа. И тя замръзнала и така. Поглеждам малко по-натам колело. Обърнато е така. И аз почвам вече да навръзвам картинката. Това страна си на тротуара, обаче тя не е съобразила. Отваря, в същия момент идва кола. Вратата, салто, на покрива ми отгоре на колата. Странното беше, че аз в същия момент, докато го гледах, то си мислех, леко с колата ми, ало. Еми... Жените имат навика да не гледат, когато си отварят вратите. Горкичкият човек. Кво прави той, бе? Иска да го разцепи на две ли? Не! Не! Ауч! Ага, ще сетиш! Яла тука с мене! Абе, я си гледай работата! Остави ме да си играя! И когато жена му на Сашко разбрала за това, тя всеки ден вече му давала да си цъка на PlayStation, за да тренира. Иване, какво е това куче? Рекси! Пазач за зайците. Ти е нормален, бе. Изяжа. Аре, го това куче и ми направи място да се кача. Няма как, Спаски, няма място за тебе. Айде, пътек иди. Айде, окадар. Иване, какво? Мотор от Междузвездни войни. О! Този пич е next level просто. Мале, мале. Това е брутално. Нямам идея колко време му отнело, но определено ще грабва всички погледи. Какво имаме тук? Нещо на немски. Айпадче. Флипче. Найн. Хвърли си го още. Реви, реви. Замина. Направиш ме, любов. Какво правиш? Тренира нещо. Какво тренираш? Умно! Ако тя му каже не, когато той предложи, направо боц отдолу. Имаш и приятели в България. Нямам всички ме избягват, защото ги е страх да не ми взем кучето. Нямам всички ме избягват. Чакайте да скипвам по-бързо, че... Да си пазя хера. Аз как като да мъж, примерно, ако се стоя в нас, цъкам игри и майка ме пита, кога ще намериш гадже. И не говорим да си антисоциален зубър у вас, геймър. Демек, трябва да съм навънка. Човек само ходя по барове, примерно. Трябва да имаш социален живот, според мен. Плюс това, тя срещата не е постоянно да я търсиш по барове, по заведение. То просто понякога се срещате и си кликвате от един разговор. Когато не търсиш, точно принцип, тогава да намираш. Това също е вярно. Мъж, примерно... Орк, денката, Армани. Мора? Опита се да направи някакъв бот, алфлип, ама... Я! Моля! И един телефон за контакт, ако може само. Айде! Добре, добре, добре. Дали радят спира, когато се пуднете с колата, или просто седите като... Ами... Да, просто седи. Оле, леле! Не мога да си купя някакви игри, но защото не се чувствам много хубава. Айде! Да те няма! Знаеш какво? Я си купи така повече. Защо? Бая пари и даде! Абе, ти при малко да не намекна, съм грозна. Биби! Ами... Ти искаше, не той! Този див северозапад, полицейска кола. Моля! Айде! И веднага другият е виновен. Нищо, че полицаят така малко се едно в Англия взе завоя. Три да ми звъниш, питам се да забравя. Ами блокирай го! Ама ти ми звъниш? Да, ясно. А ти що вдигаш? Да, той е виновен. Спри да ми звъниш. Нахална работа. Мама мия! Ще се щупиш, бе! Заболя ме корема. Направо не мога да гледам, ще ми текнат сълзи, казвам ви.
Как се огънала тъй? Кой е инсталирал това? Лампата се свети и... Без контакта, моля! И като го включи, изгасна. 1000 IQ! Битбоксър? Казва футболисти. Аха, браво, браво, така. Лукако, Лукако. Браво, браво. 2-2. Не, това е лесно. Сони, Сони, да, да. А, дали ще го познае? Ще го обърка. Не го познава. Той даже нищо не каза, да е. Пеле. Моля! Кво? Как го позна? Суарес? Добре, добре, това беше добро. Изи, изи. Да, лесно е това. Меси. Оф, Чарли е забравил да добави саунд. Края беше просто... Уш. Де отиваш? В казиното. Но право не е нетърпение, гледай на страхнал съм да седя и просто цъкам. Е, то ти си пристрастен. Кой бе? От години го правя, не съм се пристрастил. Де отиваш? Да. В казиното. От години го прави, но не се, да знаете. Ей, затова не играйте казино. Кое е това животно? Шушука! Кое е това животно? Шушука! Моля! Чакам чичерица, ще му правим тазо! Кое е... Не е лесно по общаците. Каква е тази баня, бе? Ще паднеш при мене, бе! Ей, комши! 5500 евро на месец? Моля! И ние на Балканите тук! Забавно! Не, не! Това защо ми е толкова забавно? Боже, боже! И наливат в BMW-то. От това? Майко, ще си направят джакузи! Кажете ми, че това ще бъде. Айде де! Оооо! Мисля, че точно това ще бъде. Вау! О, даже и скаричка имат по средата! Е, не! Тия пичове са превъртяли играта просто. Това е най-бруталното нещо, което съм виждал. Остей го тука, бе, на лято ще го извадим, бе. Баларецът малко потърал той. Когато караш моторно си 1,50. Опа, малко неудобно. Спри да хапиш. Аз хапя ли те, питам те, хапя ли те? А, куче ли е? Наистина? Спри да хапиш. Колко сладко обаче се е получило. Коя марка автомобил би бил? BMW. Браво. Защо? Що? Защото и аз не съм много активен през живота. Това беше ком ти изказва на сега. Леле, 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 леле. Това ако ми се случи с колата, не знам. Въй! Ужас просто. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Ако ви е харесал, искате още TikTok реакция, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до утре!